Здравейте в ден 9 от нашия маратон. Ще започна темата за уважението с един разказ. Една майка чула как сина й се кара на съпругата му и е недоволен. Извикала го настрани и го попитала защо се кара на съпругата си, че тя е грижовна майка и много го обича. Той й отговорил, че с годините любовта изчезнала. Когато били млади, тя била много красива и той я носил на ръце, но сега се е превърнала в жена, която чисти и подрежда вкъщи. Тя му го попитала дали не е забравил за уважението и му разказала как с баща му живеели дълги години в любов, уважение и разбирателство. Сина й отговорил, че също много уважава майка си, а тя му задала един въпрос: дали не е забравил за уважението и дали съпругата му не се нуждае точно от това. Любовта без уважение е като ангел с едно крило. Бързо пада и губи вълшебството си. Уважението е нашето отношение към себе си и към околните. То като любовта и щастието за всеки един се обяснява по различен начин и всеки един от нас има различни критерии за уважение, любов, щастие. Ежедневно ние поставяме етикети на хората около нас, които не познаваме, като съдим за тях по тяхната външност, изражение на лице, това с какво са облечени или материалните придобивки, които имат. Но всъщност, според закона за човешкото достоинство, истината за уважението се крие в това да ценим отсрещния човек, да искаме да разберем какъв е, какво може, каква е душата му. Същината на уважението е в отношението и думите към отсрещния човек. За да проявяваме уважение е добре да избягваме дребнавостта, поставянето на етикети, които принизяват човека и неговите реални възможности и същност. Уважението като всичко е взаимно. Проявявайки уважение, ние получаваме същото от околната среда. Уважението е най-яркият знак, че приемаме човека отсреща такъв какъвто е, с неговата индивидуалност и уникалност. Пожелавам ви един уникален ден, изпълнен с радост, уважение, приятни емоции. Харесвайте видеята, задавайте въпроси. Очаквам ви, ако имате нужда да поговорите, да разберете повече за себе си, да имате енергия, можете да му последвате на моята интернет страница във Facebook и да запазите своя час за консултация. Невероятен ден от мен!